Благодаря, госпожо Киселова. Уважаеми господин министър, експресен влак 2601 от София за Варна тръгва от Централна гара София в 7:40 и пристига в град Варна в 14:27 часа, което е чудесна придобивка, защото ЖП транспортът е с по-ниска цена на билетите и абонаментните карти за пътуване. Единствената област и областен град, където експресният влак преминава, но не спира, е Търговище. Влакът спира в град Мездра, в Плевен, Горна Оряховица, Шумен и Варна. На пътниците от другите градове по линията, в чието гари влак 2601 не спира, като Роман, Червен бряг, Левски и Павликени, е осигурена възможност да се прикачат на влак 2601 на гара Горна Оряховица. Там влака пристига в 11:15 часа. А преди него по разписание в 10:55 на същата гара е пристигнал бързия влак 2611, който тръгва от Централна гара София в 6:50 и е спирал на техните гари. Само пътниците от област Търговище не могат да се възползват от експресния влак 2601, като се прикачат на гара Горна Оряховица, защото в Търговище експреса не спира. Следващата му спирка е в град Шумен. Същото важи и в обратна посока от Варна към София. Влакът 2602 тръгва от град Варна в 16:35 часа и пристига в София в 23:12, преминавайки без да спира през гара Търговище около 18:30 часа. Само за жителите на област Търговище не е осигурена възможност да използват експресния влак 2602, защото той не спира в този областен град. В този смисъл въпросът ми към вас е следния. Каква е причината експресните влакове 2601 и 2602 да подминават град Търговище и така да лишават гражданите на област Търговище от бърз влаков транспорт от и до София и Варна, и може ли да се коригира разписанието така, че да се коригира този пропуск? Благодаря. Благодаря ви, господин министър. Заповядайте да отговорите на така поставения въпрос. Уважаеми господин председател, уважаеми госпожи и господа народни представители, уважаеми господин Вешев. Най-краткият отговор на вашия въпрос е, ако влака започне да спира на повече от няколко спирки, той вече няма да е експресен. И второ, не са лишени жителите на Търговище от влакове, защото този експресен влак е допълнителен. Тоест, редовното разписание на БДЖ, в него има както няколко пътнически, така и няколко бързи влака, които те могат да ползват по направлението Търговище-Варна. И експресния влак, той поема основно натоварването за лятото, когато се пътува към морето, от София и от онези възлови гари, така наречени, каквато е Мездра, но каквато не е Търговище. Както знаете, с едно мое решение от 15 юни до 15 септември са въведени тези сезонни експресни влакове 2601-2602 по маршрутите София, Плевен, Шумен, Варна и обратно, както и по направлението София, Сливен, Бургас. Целта е да се увеличи капацитетът на пътническите железопътни превози през летния период, когато се отчита значително по-голям повишен поток към морските дестинации. Маршрутите на тези сезонни влакове включват спиране само на най-натоварените гари, които генерират най-голям пътникопоток или са ключови при осъществяването на връзки с влакове по други направления. За Северна България това са гарите Мездра, Плевен, Горна Оряховица и Шумен, а за Южна България това са гарите Карлово, Казанлък, Дъбово и Сливен. Горна Оряховица и Мездра са включени, въпреки че не са областни центрове, те представляват възлови гари и са на стратегическо положение в нашата железопътна мрежа, тъй като там е налично свързването и възможността за прекачване и връзки с други области и направления. В този контекст трябва да се отбележи, че област Търговище не е ощетена по отношение на достъпа до бърз железопътен транспорт. Редовният сутрешен бърз влак с номер 2611 по направление София-Варна продължава да се движи, обслужва гара Търговище. Този влак заминава от Централна гара София само 50 минути преди сезонния влак и той гарантира удобна и навременна възможност за пътуване за жителите на Търговище. В обратната посока само 15 минути след заминаването на сезонния експресен влак
от Варна тръгва и редовния бърз влак 2654, който си спира на гара Търговище и осигурява връзката към Плевен, Мездра и София. Решението кои гари ще бъдат включени в маршрута на сезонните експресни влакове е изцяло базиране на анализ на реалните пътнопотоци и данните показват, че въпреки че Търговище е областен център, броят на пътуващите от гарата е значително по-нисък в сравнение с гарите Плевен и Шумен. Същевременно пътническият трафик през Търговище продължава да се обслужва чрез други влакове, включително и такива с много добри времеви параметри. С оглед на гореизложено, смятам, че към момента съществуващия график на обслужването е балансиран и ефективен и предоставя адекватни транспортни възможности за всички засегнати области, включително и за област Търговище. Благодаря. Благодаря. Господин Вешев, заповядайте за реплика. Благодаря, уважаеми господин председател. Господин министър, областните центрове са не само градовете с най-много население, но в тях се концентрират и транспортните връзки на автомобилния транспорт, както и тези на обществения автобусен транспорт. В този смисъл пропускането на гара от областен център е за мен е необяснимо, особено имайки предвид, че престоя на експреса на гара е около минута-две. И пропускането на една цяла област от експреса е, пак да кажа, за мен е необяснимо. Благодаря.